приятели! Днес ще ви покажа как да си направите бърза и лесна закуска, която също и е здравословна. Така, с нея ще ви трябва една купичка, нормално, малко половинки, кисело мляко, не задължително каквото имате. Ще ни трябват ето такива 2 лъжички и една маничка за кафе. Като ще ни трябва ето това, само секундичка. Ще ни трябва това, което се казва тахан. В случая при мен е якото тахан. И ще ни трябва това, което можете да си поръчате от един сайт. То го има и с банани, с нещо друго, не помня точно с какво. Нашето с череша и шоколад. На мен лично това ми харесва малко повече от другото. И нека да започнем. Първо, само да се отворя лятото, защото не е отворено. Ето. Първо си имате най-голямата лъжица, която имате. И просто от млякото си слагате в купичката. Само секундичко. Горе-долу, колкото да е до половината, защото когато сложите прахчето, то ще стане повече. И на мен ми се е случило да си сложа малко повече мляко. И когато си сложа прахчето, ми е ставало супер много. И повече за това и не съм можела да го изям. Още маничко. Да, горе-долу толкова, само секундичко да ви покажа. Тази лъжица сега се слагам в мивката, защото е бързо. Горе-долу ето толкова. Ето така. Ако пък вие искате повече или по-малко, можете да сложите по-малко, но аз сложих до половината, колкото ще изям. Сега имате ето това и с другата малко по-малката лъжица. Ето така, крепете 2 цели лъжици. Само секундичко, че на мен ми е на свършване. Малко по-точно трябва. Ето, на мен горе-долу ми стига. Толкова. Така, след това, ето така изглежда, като го сложите. И после го разпърквате. Като трябва да се постараете да няма пучки. Отдолу малко по краищата можете да го разпъркате. То, когато е готово, също може да се разпърка, но е по-добре сега да се разпърка. Като гледате да не остава много кафява. И по краищата. Опа! Много получко го разпърках, колкото трябва. Само секундичка. Ще трябва да го изпършам. За първи път ми се случва. Няма нищо. Само секундичка да го изпържа, че доста се помецапа. Еми готово. Секунда. И готово, приятели, вече кремчето ни е разпъркано и трябва да изглежда ето така. Така. Сега, време е да сложим половинките. Само секундичко. Забравих да кажа, че можете да сложите малинки, ягодки, парченца шоколад, банан можете да сложите, например, може по 2 плода, по 3, по колкото искате, просто аз така ще си сложа половинки. Най-лесно е, като имате ето това, да кажем тази машина, не знам как се нарича. Това всъщност
Като си сложите половинките вътре, така водата си изтича, няма нужда да го изцедявате. Но все пак аз малко си го изцедявам. Някой път. Така, само да си изложа половинките. Така. Аз направо всичките ще си сипя, защото останаха малко. По принцип, някои кутии, ето тук имат ступки и може да се мие, ето. Ама е малко по-неудобно, защото ако са ви нови пък, на другите къде ще го оставите. Иначе аз един път съм го правила от тук от дупките да го мия, ама когато съм били накрая. Така, измиваме. Спра. Съправих така, че е хубаво, като миете, ето така да котрусте, за да може всички да се измият. И после направо, ако падне малко вода, няма нищо. При мен падне доста. Просто сипвате половинките. Разпърквате. Много вода ми падне. И после отваряте. Който иска, може да не се разпъркани, но аз си ги разпърквам. Отваряте, както се казваше. И само да кажа, ето тук има едно жълто нещо, не знам тук на камерата. Има едно, фокусира. Има едно жълто нещо, ето там накрая виждате. И то е маслинката. Ето така потъкало трябва да го отделяте и жълтото нещо да накусимате. Само това. Си има половин лъжичко, като се прави, като я удряте и я разнасяте на чиниката. Ето така. На мен цялото ми падна на място.